И здравейте хора! В днешното видео ще играя моят дропър, защото аз съм го построил. Аз съм го направил. Така. Нека започваме с първият левел. Така. Да не забравяме нещо, а то е да се абонирате и да оставите лайк. Да, абонирайте се, целта ни е 100 абонати и ще отваряме яйца на 100 абонати. Ореле, байко! Добре, това ниво беше лесно. Айде сега другото. Игра на Creative Mode, защото това е моят дропър. Защото е така. Тук едва направих нещо да работи. Това го направих да работи, човек. Това много е яко. Направих да работи. Сега се намираме на това ниво, което... Добре. Днес ще рейджваме ли? Така, нивата са 6. И сега как да го направим? Добре. Готови сме вече с това. Сега с това малко ги обърках. Нищо. И ни остана последното ниво. Точно за толкова кратко. Обърках. Пак. Успях. Добре. Хора, надявам се клипа да ви е харесал. Цъкнете един subscribe, абонирайте се с камбанката и от мене бай-бай.